Здравейте и добре дошли в нов клип. И днес исках да направя нещо по-различно. Исках да споделя повече за моята история и за това през какво преминах, за да стигна до тук. И със сигурност не казвам, че съм решил всичките си проблеми, че знам всичко. Но просто като се сравня с човека, който бях преди една година, преди 2 години, преди 3 години, разликата е огромна. И да, сега ще ви покажа часът в момента е 5:38. И да, преди една година аз все още взимах наркотици, все още ходех на купони и все още не знаех какво исках да правя с живота си. Но последната една година живота ми тотално се промени. И искам да започна някъде по-назад, защото много хора ме познаха като човека, който бях преди, който само правеше някакви тъпоти, който, не знам, преди се напивах адски много, преди взимах наркотици, то не малко наркотици, и преди въобще не ми пукаше нито за здравето ми, нито за каквото и да е. И малко или много аз мисля, че всички тези неща тръгват от там, че аз израснах само с майка ми и с баба ми и нямах някаква позитивна бащина фигура в живота ми, която да ми каже: "О, не прави тези глупости, не излизай с тези хора." И да, и оттам аз като по-малък почнах да излизам с всякакви хора, но предимно хлапета, които правиха някакви тъпоти, и аз покрай тях почнах да правя и аз същите тъпоти. И всъщност аз почнах да пия алкохол. Първият път, когато съм пил алкохол, сигурно беше на 13, и на 14 вече имах някакви по-сериозни изцепки. И помня всъщност, бях примерно 8 или 9 клас и се бяхме събрали в едни приятели и се напих толкова зверски, че след това не беше много приятна картинката. В смисъл, имам някакви такива спомени, които малко или много, сега като гледам назад, те са ме научили, че всъщност алкохол и наркотиците не са начина. Защото много хора си мислят: ти само проповядаш без алкохол, без наркотици, без такива неща. Малко хора осъзнават, че аз всъщност почнах да ги правя тези неща на много ранна възраст и съм си патил адски много. Съм се излагал, съм правил някакви тъпоти и да, заключението ми е, че нито от алкохола, нито от наркотиците идва нещо добро, а напротив, само някакви лоши неща, само може да се излъжиш, само може да направиш някаква тъпотия, която да съжаляваш след това, или нещо по-лошо. И да, от ранна възраст почнах да пия алкохол, след това на дискотеки. И след това, примерно на 15 или на 16, почнах да правя някакви наркотици, нали, то почнах с стрелата и после от едно на друго. Но мисълта ми е, всички тези глупости аз съм ги правил, и то съм ги правил твърде много. И да, малко или много, тези грешки, тези тъпоти, те ме накараха да се замисля: добре, само това ли е живота, само купони ли е, само да се събирате с някакви приятели и да пушите, да вземате някакви други наркотици. Смисъл, това
нали, като бях по-малък си мислех, о, това е много готино, много се забавляваме, много готино си изкарвам, а всъщност това е доста тъпо, но нали, всеки трябва да си измине по пътя и да си вземе някакви поуки. И да, това е малко за детството ми, след това като пораснах, почнах да се занимавам и с по-големи глупости и всъщност проблеми с алкохола и наркотиците не се реши, ами напротив, почна да става по-зле и по-зле. И да, имах период, където примерно за телата съм пушил всеки божи ден. Нали, ставам, примерно трезвен съм няколко часа и после пак цял ден пушене и просто знам какво е да си в някаква такава позиция, в която не знам, зависиш от някакъв наркотик или каквото и да се чувстваш добре и знам колко кофти е това нещо. И да, вече около 10 месеца не съм взимал нито един наркотик, не съм пил капка алкохол. И това нещо ме кара да се чувствам толкова добре, защото се познавам и знам какъв човек бях преди, знам какви глупости съм правил, знам през какво съм минал и сега като спрях тези неща, живота ми просто се промени много бързо. И да, заради това промотирам всички тези неща. Затова ще продължавам да качвам съдържание, защото тази малка промяна за много хора, която изглежда малка, всъщност не е въобще малка, напротив, ако си някакъв човек да се бори с точно с тези неща, ако това ти е най-трудното нещо да го направиш, ако го направиш, се чувстваш много добре. И да, аз как успях да ги преборя тези неща, беше просто като почнах да тренирам по-сериозно, да ставам рано, да чета, да се развивам, да работя върху себе си. Защото преди просто да живеех безцелно, не знаех какво исках да правя. И когато имаме много свободно време и не си го запълваме, то точно тогава идват пороците, дали алкохол, наркотици или каквото и да е. И въпросът е просто да си запълваме времето с нещо позитивно, нещо, което ни бута напред, а не назад. И да, след като пораснах малко, после почнах да се занимавам с други глупости и като по-малък всъщност бях човек, който никога каже, аз никога няма да пия, никога няма да вземам наркотици, но точно това почнах да правя и след това влезнах и в по-големи война. И да, с наркотиците, както ги ползвах, след това реших, то всъщност е много добра идея да продавам и просто вместо да плащам за тези наркотиците, сами да се плащат. И почнах, и в началото, просто на някакви приятели и лека по лека нещата, не знам, се разраснаха. И и после от невнимание, после от безгриженост, защото като, не знам, като изкарваш някакви пари, дето повече хора не изкарват с заплата за доста бързо време, си кажеш, аз съм
най-добре, аз знам всичко, аз съм над еди какво си. Но истината е, че просто се заблуждавах и след това се вкарах в много големи проблеми точно с това, но всички тези неща те почнаха от наркотиците. И да, малко или много аз мисля, че нещата са свързани и затова проповядвам на всички млади хора да стават реално да тренират, да работят върху себе си, защото аз съм вървял по грешния път и съм се опарил доста и затова не искам да бутам хората по грешния път, а напротив, искам да им помогна да отидат към правилния път, по който сега аз вървя. И да, няколко пъти съм бил заключван и не е готино чувството, не е готино въобще и не бих казал, че е нещо фрапиращо, но просто е по-лошото нещо от цялото това нещо е, че знаеш, че си се усрал, знаеш, че семейството ти знае. И да, за мен не беше най-лошото нещо, че примерно, че са ме заключили или каквото и да е. Напротив, беше това, че семейството ми то не знаеше за тия неща, докато не станаха проблемите и то, нали, нормалното не се предполага някой да отиде да каже на семейството, ами аз се занимавам с това и това. Особено, нали, когато говорим за наркотици или за каквото и да е. И да, просто за мен е нещо, което най-много ме нагни, или нещо, което ме промени, беше това, че видях майка ми да плаче, да не може да спи, да се тревожи. И всички тези неща те ме накараха се замисля, добре, това ли е всичко, което живота е, това ли е всичко, което мога да направя с живота си, да взимам наркотици, да продавам, да се вкарвам в някакви тъпоти, или мога да тръгна по друг път, мога да съм някакъв позитивен пример, вместо да разрушавам само и да правя всичко за собствената си изгода. И да, истината е, че да, преди всъщност не бях доста добър човек, правил съм доста грешки заради това. Имам това мислене заради това. Имам този хъс, заради това имам тази дисциплина, колкото и малка да е. Но да, последните няколко години аз тотално се промених от човека, който бях преди, който ви разказвам сега, до човек, който става всеки ден в 4:30. Даже днес е неделя, аз ставам и уикенда. До човек, който тренира всеки ден. До човек, който чете всеки ден. До човек, който пише всеки ден. До човек, който работи всеки божи ден. И даже за мен ми е малко трудно да повярвам колко бързо ми се промени живота, но това може да се случи за абсолютно всеки един от вас, стига да направите това решение, да промените нещо. И да, за мен аз просто ми беше писнал от тъпите наркотици, беше ми писнал
да ставам и да правя същото нещо отново. И да, след това си казах, добре, това нещо не работи, това нещо не ме докара до абсолютно никъде. Може би трябва да пробвам нещо ново, може би трябва да си излезна от зоната на комфорт. И точно когато излезнах от зоната си на комфорт, точно когато пробвах ново нещо, точно тогава живота ми почна да се оправя. И да, малко или много, правил съм доста пъти и най-голямата ми грешка беше, че се заобикалях с грешните хора като по-малък. И да, в смисъл, много е важно с какви хора се заобикаляте. Ако се заобикаляте с хора, които примерно взимат наркотици, които продават наркотици, които правят някакви тъпоти, доста вероятно е, че вие ще почнете да правите абсолютно същото нещо. И да, това се случи с мен. Не го казвам това, защото си го измислям. Ами напротив, това е част от историята ми. И да, със сигурно ще има много хора, дето ще кажат, ами ти си такъв, ти си такъв. Но в моите очи аз просто търсих някакъв начин да знам, да отида напред и си мислех, то само с парите аз ще се движа напред, само ако изкарвам дадена сума всеки месец, ще се чувствам добре, ще се чувствам все едно съм направил нещо с живота си, но истината е, че тези пари, те не променят абсолютно нищо и да, може би може да си купуваш повече дрежки, някакви тъпоти, но това не е най-важното нещо. Най-важното нещо са ценностите, най-важното нещо е семейството, хората около вас, здравето ви. И да, е начина на мислене, защото вие ако имате някакви ценности, ако имате характер, нали, не казвам, че трябва да сте без пари, но не трябва парите да са на пиедестал, както правят толкова много хора. И особено хора, които се занимават с престъпления, те слагат парите пред всичко останало и преди взаимоотношенията, преди хората. И затова има хора, дето продават наркотици, които знаят, че ще убият някой, но продължават да го правят, защото ценят парите повече от хората. И това е нещо, което аз никога не съм правил. За мен аз просто продавах трева, защото това е нещо, което аз пушех. И да, никога не бих стигнал до някакви такива крайности. И да, трябва да има някакви граници, защото иначе се губи нишата, кое е правилно, кое е грешно. И за мен, аз прецених, че вместо да се занимавам с тези тъпоти, по-добре да се развивам, по-добре да си гоня целите, по-добре да съм някакъв по-позитивен пример, отколкото просто да правя всички тези тъпоти, защото аз съм извървял и лошия път, и добре, и знам, че лошия път не води до абсолютно никъде, само до лоши неща, като затвор, като загуба на близки, загуба на пари и нали, доста негативни неща могат да се случат, но мисълта ми е, ако спрете алкохол, ако спрете наркотиците,
И ако се фокусирате само върху това да се развивате, само върху това да помагате на други хора, да предоставяте някаква стойност, вместо просто да гоним някакви бързи пари, тогава се променя абсолютно всичко. И за мен точно това се случи, защото, както ви казвам, аз не съм въобще близко до перфектен, а напротив, правил съм адски много грешки. Но точно заради тези грешки аз съм тук в момента и говоря с вас. И тези грешки малко или много са ми изградили някакъв характер, че каквото и да става, аз продължавам напред. Без значение колко съм се усилил, без значение дали може да нямам нищо. Аз продължавам напред, защото няма да се откажа, докато не си постигна целите. И да, това е малка част от историята ми. И със сигурност не казвам, че съм перфектен, че съм си решил всички проблеми. Но проблеми с наркотиците, с алкохола е решен и това е нещото, което беше най-трудното нещо за мене. Но когато го направих, живота ми тотално се промени. И да, това всеки ден спортувам, всеки ден се развивам и се опитвам с каквото мога да помогна на други хора. Не казвам, че знам всички отговори, но точно за това, което ви говоря, имам знания и това е нещо, което ми промени най-много живота. Не са парите, не е каквото и да е, ми напротив. Това, че успях да реша проблем за себе си, който преди мислех, че не може да бъде решен. И това нещо ме кара да се чувствам толкова добре, че не ми пука дали ще имам 10 000 сметка, дали ще имам 100 лева сметка, дали ще имам колкото е смисъл. Аз не си определям стойността от парите, аз си определям стойността от моята рутина и това как аз се придържам към думата си. И да, не казвам, че парите са лошо нещо, но не трябва да са най-важното нещо в живота ви. Напротив, трябва да имате вяра, трябва да сте свързани с Бог, ако вярвате, или с някаква висша сила. Трябва да тренирате, трябва да се храните здравословно и да сте добри към останалите, в края на краищата. Не сме тук да се нараняваме и да се вкарваме в някакви проблеми, а напротив, целта е да си помагаме и да се развиваме, всичките да бутаме напред. И да, извинявам се, че последните няколко дни не съм качвал клипове, но сега почвам пак. И да, малко или много, това е част от историята ми. Може би не я презентирах по най-добрия начин, но просто презентирах това както е. И да, аз не искам да се представям като някакъв перфектен човек, който знае всички отговори, напротив. Искам да съм просто себе си, искам да съм автентичен. И да, всички тези неща, малко или много, ако ме познавате, ако сте кратка, близки до мен, ще осъзнаете, че всички тези неща са истина. И да, затова ме боли да ги споделям, но знам, че с това нещо аз ще помогна на повече хора да си превъзмогнат проблемите, да спрят алкохол, да спрат наркотиците, да тренират, да се развиват, защото щом аз мога, аз дето съм се усилил
толкова много пъти. Значи, абсолютно всеки един от вас може. И да, това беше част от историята ми. Благодаря ви, че гледахте този клип. Аз отивам към фитнеса и ще се видим в следващия клип.